Ей, сега ще ти покажа как можеш да станеш като Мерил Стрип или Хенри Фонда, или Дженифър Анистън, или пък като всички тях взети заедно. Не, не актьорското майсторство, някой друг път. За дома ти, пчели и яйца ти говоря. Колко му е и ти като тях да решиш да се занимаваш с фермерство, ако знаеш само колко възможности има. А, без такива. Не си го представи като забиване някъде на край света, без интернет, без машини, всичко на ръка, я се получи нещо, я не. Нещата отдавна изглеждат доста по-различно. Селското стопанство е огромен икономически отрасъл. Ама като ти казвам огромен, не можеш да си го представиш даже колко огромен. Как няма, от храна се нуждаят всички, ама всички хора по света, без изключение. Точно от селското стопанство тръгват много често високите технологии. И възможностите тук са супер разнообразни. И доходите са на ниво. Това е, може би, единственият сектор, който в Европа е подкрепян и вероятно винаги ще бъде подкрепян от една политика, създадена специално за него, още от създаването на Съюза, буквално. Това е общата селско-стопанска политика на Европейския съюз. Целите й са няколко. Да осигури добър стандарт на живот за фермерите. Затова има програми, по които може да се кандидатства и да се получи финансиране. Те са инструменти на тази политика. Да осигури качествени храни за потребителите. Затова го има контрола на производството. Да запази европейското наследство в селските райони. Спомни си за всички български супер храни, за които си говорихме вече. А има и много породи животни, които има нужда да съхраним. Да помогне за опазването на околната среда. Тук много важно място заемат новите технологии и за тях ще ти разкажа, ама дай едно по едно. Точно през тази обща селско-стопанска политика получават финансова подкрепа редица млади фермери и стартиращи стопанства. До земеделските производители стигат най-различни субсидии. Така се наричат плащанията, които идват или от държавата, или от някоя организация, в случая Европейския съюз. Субсидиите могат да са, например, за единица обработваема площ, за един декар или според броя отглеждани животни, казва се на глава животно, или пък на килограм произведена продукция. Зависи с какво точно се занимава стопанството. Използвайки инструментите на общата селско-стопанска политика, съвсем спокойно и ти можеш да развиеш успешен бизнес, свързан с земеделските стоки. Агробизнес се нарича. Нахвърлям ти само няколко идеи. Отглеждане на крави, свине, овце и кози. Отглеждане на различни птици – кокошки, пуйки, патки, щрауси. Отглеждане на пчели. Тогава и целият свят ще ти е благодарен, че без тях няма да ни бъде, а броят им намалява постоянно. И още имаш зърнени култури, плодове и зеленчуци, етерично-маслени култури. Тук спадат различните подправки и билки. Супер храните! Защо пък да не си направиш супер стопанство? И това, нали ти казвам, са много малка част от възможностите. Някога се е казвало по-добре пръв на село, отколкото последен в града. Да де, ама днес картинката е съвсем различна. Пръв на село вече означава пръв света. И то без никакви преувеличения. Първата стъпка е най-важна – да решиш с какво точно да се занимаваш. Оттам насетне – възможности за финансиране най-различни. Докато се усетиш, може и да ги задминеш – и Мерил Стрип, и Хенри Фонда, и Дженифър Анистън. А екологично чиста продукция ще се търси все повече и повече. Като нищо, ти да си следващата суперзвезда в производството й.